Новото с първите изведени новини по света у нас. Нов рязък скок на броя на заразените с коронавирус у нас. 2243 са новите случаи, при направени 7659 PCR теста. Това означава 29% от изследваните са заразени. В болница остават 2130 души, от тях 149 в интензивни отделения. Оздравели са 296 души. Голям е и броят на починалите. 42 души са станали жертва на болестта. Най-много са новите случаи в София град, 913, в Пловдив са 209, 130 в Благоев град, 106 са във Варна. 110-я ден на протести срещу правителството и главния прокурор премина без инциденти. В отговор на поканата на отровното трио от миналата седмица се отзоваха партията Има такъв народ и гражданската платформа Изправи се БГ. На срещата с формациите на Майя Манолова и Слави Трифонов бяха обсъдени няколко предложения, които според тях ще допринесат за прозрачен изборен процес у нас. Създаване на обща мрежа от доброволци, бързо и прозрачно публикуване на заверени препис протоколи, съхраняване на данните на два независими сървъра, както и създаване на екипи от юристи, които да работят по постъпилите жалби на граждани в изборния ден. Протестиращите отново блокираха Орлов мост около 21 часа, а по-късно движението беше освободено. Пета поредна вечер на протести във Варшава срещу забраната за аборти. Недоволството в Полша срещу решението на Конституционния съд да забрани прекратяването на бременността се разраства. В столицата протестиращите блокираха ключови кръстовища в полската столица и скандираха срещу правителството. Масови демонстрации имаше и в други градове. Според съдебното решение, бременността не може да бъде прекратена дори при доказано увреждане на плода. Европа продължава да затяга мерките за ограничаване на втората вълна на COVID-19. От 28 октомври Чехия забранява движението на хора от 21 часа до 5 сутринта. Магазините, с изключение на бензиностанции и аптеки, няма да работят неделните дни. Франция постави рекорд с 52 000 заразени за денонощие. Опасенията са, че скоро в страната ще регистрират по 100 000 за 24 часа. Шефът на Световната здравна организация призова хората да не се предават в борбата срещу COVID-19. Тедрос Гебрейесус призна, че е настъпило ниво на умора от коронавируса. Според него пандемията все още може да бъде овладяна, ако световните лидери действат бързо. И към нещо любопитно, на Луната има много повече вода, отколкото се предполагаше, обявиха от НАСА. Край един от най-известните кратери, разположен в южното полукълбо на Луната, са открити водни молекули. Сензационното откритие дава огромни надежди на учените от НАСА, включително и за изграждане на лунна база. Връщаме се на Земята. Информация за някои ограничения по пътя. Карайте внимателно при 20-я километър на автомагистрала Тракия при виадукта. Днес там има ремонт в аварийната лента от 8 до 18 часа. Движението по пътя Гюешево-София при 79-я километър в посока Перник-Радомир е само в изпреварващата лента. Има ремонт на водопроводната мрежа от 8 часа до 17. Още проверена и актуална информация може да намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. А сега отново към прогнозата за времето с Павлета Терзийска. Павлета, вчера дадохме началото на зимата с Димитров ден. Падна и първия сняг на Мусала. Какво ще бъдат температурите днес? Да, поне според народния календар си прав, но по отношение на времето, метеорологичното в страната, което се очаква днес, предимно слънчево време и температури след обед, около и малко над 20 градуса на места в страната, но подробностите вижте сега в прогнозата. Добро утро!
Тази сутрин на места в източните райони, в котловините и по поречието на Дунав отново има условия за мъгла или ниска облачност, които ще се задържат до към обяд. Денят ще започне с температури между 5 и 10 градуса, а към следобеда температурите ще достигат стойности от 18 до 23 градуса. През деня ни очаква предимно слънчево време, ще духа слаб до умерен североизточен вятър. Преди обяд на отделни места по морето ще има условия за мъгла или ниска облачност. След обяд над Черноморието ще бъде предимно слънчево, а температурите по крайбрежието ще са около 20-21 градуса. Над планините ще бъде предимно слънчево, ще духа слаб до умерен южен вятър. Температури в курортите от 10 до 19 градуса. На места на Балканите преди обяд ще има ниска облачност или мъгла, а само над крайните северозападни райони облачността ще е по-значителна и там ще има валежи, докато над останалата част от полуострова към следобеда ще е слънчево. Атлантически циклон ще определя дъждовното време на британските острови, във Франция, както и на Пиренеите. Ще превали и в страните от Централна Европа, сняг ще вали в най-северните райони на континента и в района на Алпите също. У нас над Южна България, а в четвъртък на места, главно в югоизточната половина от страната, ще има превалявания от дъжд. Дневните температури ще започнат да се понижават. В петък вятърът ще се обърне от запад-северозапад, ще се усили и с него през почивните дни понижението на температурите ще продължи. И така в неделя дневните ще са предимно между 11 и 16 градуса. Тогава остава и повишена вероятността за слаби валежи от дъжд в планините над 1500 метра от сняг. Толкова за сега, за времето. Хриси, отново към теб и всичко по-важно с вчерашния ден.